Аз съм Момчил, част от екипа на IT Universe. В нашата фирма сме горди с това, че създаваме иновативни проекти извън стандартните рамки. Ние сме малък, но сплотен екип, който работи с иновативни технологии и се опитваме винаги да следваме новите тенденции в пазара. Нашата фирма е създадена през 2024 година, като стъпваме на богатият опит на Ben Star Computers, фирма създадена през 1999 година. Dual Link Care ни помага доста в бизнеса, понеже може да разберем дали някой от нашите клиенти има проблем преди дори самия той да е разбрал. Също така е много добре, защото може да спестим времето за транспорта да отидем до клиента, като може да го решим директно от приложението. Dual Link Care дава възможност да настроите абсолютно всички камери на потребителите само единствено чрез смартфон, а не както преди да ви трябва лаптоп или компютър, да се свързвате чрез мрежа и чрез сложни процеси, за да настроите устройствата на потребителите. Също така, голямо предимство е това, че е безплатен и е много удобен и лесен за работа. За нас най-полезната функция на приложението е това, че може да виждаме в реално време какво е състоянието на хардуера на нашите клиенти и ако има проблем, директно може да се вземем с него. Да, определено бих препоръчал Dual Link Care на други инсталатори.